Здравейте, приятели! Аз съм Анди, а вие гледате Анди Стори, разбира се. Днес ще изтегли победителите от giveaway на Cartoon Network. Благодаря ви, че бяхте толкова активни в коментарите. Беше ми супер интересно да разбера какво сте си поръчали за Коледа. Надявам се да получите всичко, което сте си пожелали. А сега с помощта на една много специална програма ще изтеглим победителите. Нека да започваме! Пожелавам късмет на всички! Програмата започва да разбърква участниците и първият, който ще спечели чадър на Cartoon Network е... Dark Gamer BG. Сега нека да видим кой ще спечели дъждобрана на Cartoon Network и той е... Night Fury BG. Продължаваме с раницата и тя ще отиде при... Васко Бомбата. И последната награда от Cartoon Network, най-якия свичер, отива при... Я видим кой няма да е гол и бос тази година. Търо Търв! Честито на победителите! Моля да изпратите вашия телефонен номер, име и адрес на посочения имейл. Само след броени часове настъпва Коледа, но аз вече получих първите си подаръци от Cartoon Network и днес заедно с вас ще ги разопаковаме. Всички те са от любими на много деца сериал Бен Тен, момчето, което се бори с извънземни. Бен Тен и сън заедно с братовчетка си Гуен и дядо си Макс се впускат в много приключения. Бен открива извънземен часовник, който се казва Omnitrix и с негова помощ може да се превръща в 10 различни извънземни с различни суперсили. А ето го и него. А сега нека да разгледаме Omnitrix малко от по-близо. Ето го, тук можем да видим как изглежда. Тук имаме 3 стъпки как да го използваме. А тук ни пише, че Omnitrix може да издава над 100 фрази на Бен или над 100 звука на извънземни. А сега да разгледаме неговите функции. Така, тук по средата ни излиза извънземното, което сме избрали. Чрез този малък зелен бутон можем да активираме часовника, а чрез малката зелена стрелка ще направим така, че извънземното да издава звука, който се издава. Също така часовника естествено може да се сложи на ръката ни чрез една черна лента. Мале, това беше едно от най-трудните разопакования в живота ми. Но си струваше, защото часовника е мега готин. Нека да го разгледаме по-отблизо. Включваме часовника и ето този бутон го активираме. Ето. И ако искаме да си изберем извънземно, си избираме, като го въртим. Ето. А сега избирам... Акселерат! Уоу! Мале, кога дойде ти го? Кога дойде? И сега мисля да избера... Огнен порив! Мале... Гатях е часовник. Това е акселерат и то е най-бързото извънземно. Може да развие над 500 км в час за по-малко от секунда. Това е огнен порив и то е извънземното, което прави огън от нищото. Както виждаме, има и аксесуар на акселерат и едно е минал през някой нефт. А огнен порив е аксесуара му е тези две огнени топки. Ще се радвам да посочите в коментарите кое е вашето любимо извънземно. Моето любимо извънземно е диамантения и лично аз много се радвам, че ще разопаковам точно неговия костюм. В серията освен костюм на диамантения, отзад виждаме, че има и костюм на огнен порив. А сега е време за герой! Благодаря на Cartoon Network за страхотните награди. И помнете, ако това видео ви е харесало, струщете готово палец от натискане. Абонирайте се за канала ми и натиснете звънчето, за да получавате всички нови видеа от моя канал. Желая ви весели празници и щастлива нова година!
SCP.